Но има в Манила, има къде ли не. Тези, които влезат в България и от едната и от другата група, ако не искат да понесат ударите на закона, трябва незабавно да се приберат в къщи и колкото и да им е мило, свидно, скъпо и желанието да се видят с близките си, в следващите 14 дни трябва да го правят. Ако ги обичат. Ако не ги обичат, това е вече друга тема и затова и промените в закона, който утре предполагам, че парламента ще приеме, много ясно са уредени тези взаимоотношения с хора, които не желаят да спазват карантинния период и по този начин излагат останалите на заразата. Така че правим всичко възможно да ги прибереме, но това не значи, че като си отидат в населените места и ще тръгнат по гости или ще почнат да идват да ги посещават, докато мине този период. Казвам, ако първо обичат себе си и своите близки, после всички останали. И ще бъдем изключително строги. Ако мислите, че е приятно да затваряш един град, да харчиме ресурси полицейски, лекарски и всички останали, никак не е приятно. И тези туристически компании, които си позволиха да докарат, вярно, в Великобритания нямаше мерки като хората, те по друг принцип работят, може и те да са прави, нека не им давам оценка аз, но да ни докарат толкова туристи и в същото време да ги докарали сега и на Лъвов мост, част от тях в хотел. Сега целият хотел на Лъвов мост го слагаме под охрана и карантина. Или пък други наши сънародници, които, повтарям, ако не ценят своето здраве, да ценят здравето на останалите. И затова, макар че виждате плавно, ден за ден, мерките за единственото доказано лекарство към момента, това е асоциализацията. И затова казахме, по един човек да отива да пазарува, по един човек да влиза в магазина, максимум по двама възрастни и всички други мерки, които министрите надлежно обясняват цял ден как ще се доставят храни, медикаменти и да не се повтарям, че сигурно и втръснахме. Повтарям, България се дава за пример от всички за навременните, бързи и правилни мерки. Второ, взе се решение, очакваме да ни кажат от кога, за ограничаване, спиране, разбира се, с някои изключения, които чакаме да ни се дадат, за затваряне на границите на Европейския съюз с държави от трети страни. Разбира се, сега за пътувания, които са с цел, екскурзия, разходки и така нататък, абсурд. Тук ще останат мерките за тировете, които разкарват стоки, товари, храни, медикаменти, а за България е изключително важно, защото нашата индустрия, тежката ни промишленост, работи изцяло за износ. Тя е пряко свързана с немските, френските автомобилни заводи, особено с тяхната електроника и доставките гарантират, че и заводите са надежни и няма да счупим икономиката, защото сами разбирате, като спреме доставките, като нямаме производство, като закъсат други заводи, те бързо ще се реорганизират и ще почнат да си ги произвеждат там. След това не може отново да се върнем. Затова и с всички мерки за сигурност и безопасност, за индустрията, маски, дезинфекции, разстояние, оставихме възможността да се работи в тези заводи. Изключителна лична дисциплина и на работодателите, и на самите работници. Така че очакваме времето, в което ние имаме готовност. България граничи, освен с Черно море, с Турция, Северна Македония и Сърбия. Така че нашите граничари ще имат още една тежка задача. Това, което мисля, че дано поне голямата част от българите го осъзнават,
Защото ако бяха слушали съвета колегите от Малта, Гърция, Кипър, Италия, където бежанската вълна по никакъв начин не е спряла. Ние продължаваме да имаме нулева миграция. Споразумението ни с Турция работи и днеска, дори когато с Чавушоглу говорих, казва комшо, нали, си много доволен. Да, ние сме много доволни, защото поне това допълнително натоварване го няма. Другите държави, комбинацията нелегални мигранти и коронавирус просто създава невероятно трудности и невъзможност да се справят. Няма нито една държава, която да има достатъчно. Напротив, има държави, които са в криза, защото, повтарям, нашата европейската икономика на базата на европейските правила, обществените поръчки, където от цяла Европа фирмите участват, печелят и съответно произвеждат в отделната страна, в един момент спряха своето производство, спряха свой износ и не изпълняват договорите си. Стигна се до там, в Белгия, да се молят на населението, което се е презапасило с предпазни средства, да върне част от тях в болницата. Останах много приятно изненадан, а и сега, докато слизах, испанския, гръцкия колега, Латвия, не сега, от кабинета до тук, се обадиха с молба, гледали днеска, казва се, че това живото е много ценно нещо. И снимките с нашите предприятия, където се произвеждат, тъчат, облекла за докторите, молба, голяма молба. И освен това, знаете, за да стане по-експедитивно, за да се избегне целият този процес на обществени поръчки с целите тези обжалвания с месеци наред, Европейската комисия за основните артикули, маски, облекла, ръкавици, лекарства, тестове, респираторните апарати, те в Ирландия мисля, че казаха, че е основното производство, ще ги поръчва и ще ги разпределя на държавите членки, защото на практика става като на опашката в магазина в първи момент, когато има дефицит и всички държави се хвърляме да търсиме нови и нови, защото никоя държава, повтарям, нито в Китай бяха готови, нито в Америка, нито в Русия, нито в Европа. Така че аз им казах, че до другата седмица първо ще си задоволиме нуждите на нашия пазар, освен предприятията, които в момента работят. Сега като свърша на Кара Никола, ще му поставя задачи всички фабрики, които биха могли да кроят и да произвеждат подобни облекла, да минат на такъв режим, защото, повтарям, огромно е търсене. И толкова се радвам, че ние се умяхме само за 4-5 дена да реорганизираме цели производства. И вие ги видяхте днес. Във всички поръчки сме участвали, защото имаше опит да се направи едва ли немалък скандал, но председател на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен прояви разбиране, защото трябва превода за поръчката да е минал през Брюксел, да се ратифицира от съответния парламент и тогава да влезе в комисията, но веднъж ние сме в извънредна ситуация, второ, утре се надявам и парламента да го ратифицира, но с мое писмо те приеха, че достатъчно е надежно това, което искаме да влеземе в тези поръчки. Това са общо взето, разбира се, така наречения зелен или чист коридор за стоките и товари, се задължихме всички, обещахме, че ще го спазваме.
защото, примерно, ние особено, айде, Северна Македония и Сърбия са след нас, но огромна част от заводите по Европа се работят на база на доставки от Турция, от Азия, които идват и минават пред България. Огромна работа трябва да се свърши с много стриктна и бърза организация, която, повтарям, към нас нито една претенция или забележка нямаше от съвета, от комисията, от колегите. Не казвам, че сме идеални, никога по никоя тема не съм го твърдял, но действително нашите медицински лица, полицаи, работници, които видяхте ги как работят и осигуряват това, което цитирам президента Макрон каза, ние сме във война. Реална война. И то по-лошо от това да имаме физически противник. Защото противника, който имаме в момента, коронавируса, е невидим, лети из въздуха, нанася ударите си, понасяме щети и вече всички казват, а такава стопанска, финансова, икономическа криза, като момента, света не познава. Това са реалностите. Затова всички вкъщи, тези, които отидат на работа, спазвайки всички мероприятия и всички мерки, изолацията, да, даже днеска видях, че и Христо Стоичков е призовал. Благодаря на всички наши спортни, културни звезди, имена, които действително народа ги обича, уважава и тяхното мнение е изключително важно в такъв момент, за да покаже единството на нацията. Приемаме всякакви съвети, изключение на популистките, които буквално са готови за месец-два да направят след това невъзстановяема икономиката и да се върнем в забравени времена. Огромни усилия. 80 милиона евро веднага се дадоха, подкрепихме на Европейската комисия за една от най-големите немски компании, която щатите са искали да купят вчера, за да произведе лекарство. Те били най-напред. Това ни информира председател на Европейската комисия и нашия комисар. И колкото по-бързо успее да се намери лекарство срещу този грип, който обаче, за разлика от всеки друг грип, ни нанесе страховити щети във всички сфери. Цял ден колегите говореха. Не виждам смисъл да продължавам и аз повече. Другата седмица пак имаме такъв съвет. А и днес на обяд с Урсула говорих, в непрекъснат контакт сме и премиерите, и комисията, и съвета. Вече всички са се стреснали достатъчно. Вече работата, виждате, се преустройва на много бързи, директни скорости и обороти. Един такъв съвет, знаете, два дена. С пътувания, с преспивания, с хиляди хора. Сега за 2 часа и половина свършихме същата работа. Господин Борисов, може ли да повторите и вие? Цял ден питаш само ти. Извинявам. Не съм питал един въпрос. Тези номера при мене не минават. Защо? Щото така. Слушам ви една по една. Господин премиер, 5 минути те слушам, задаваш въпроса и обясняваш отговора и всичките са принудени да те слушат. Цял ден питам. БТВ, ще съм кратка. Адмирации за българските предприятия, които могат да свършат нещо. Но видяхте ли какво се случва в предприятия, където има по 1300 души без мерки предприяти? Хората наистина са притеснени. Затова... Те трябва да избират между това да отидат на работа и след един месец или да няма къде да работят. Повтарям. Това важи за всички предприятия в Европа и в света. Затова техните собственици, ние самите. Затова говорих за реорганизиране на производство, на маски, на всичко, което нашата индустрия да си го произведе. Защото ако чакаме, тази поръчка, примерно в Брюксел, се финализира края на седмицата. Докът мине, докът се възложи, докът се произведе, докът се достави. Той е въпрос, може да го зададете всеки ден. И затова ние, за да не губиме време,
мобилизирахме всички сили за маски, за предпазни. 150 хиляди дойдоха от Индия, още 350 хиляди чакаме в четвъртък утре. Военното интендантство утре почва да шие и те. Така че да шият и те. Така че максимално бързо. И освен това сме казали, защото се обаждаха вече доста цехове, по-малки фирми, които могат да минат веднага на такъв оборот. И затова ние утре ще им кажем и още от днеска дори в Министерството на здравето. Има изпитания, които трябва да издържат, сертификати. Хубаво беше, че те големите компании шият за Бундесвера, за Франция, познати са навсякъде. Така че много бързо в тези предприятия, днеска финансовия министър, знаете, освобождаваме спирт, още 150 тона, за да може за дезинфектанти, за всичко това да се произведе, да се направи. Вижте, и по време на Втората световна война са ги намерили руснаците неподготвени в първите дни на войната. Моят въпрос и беше, че има предприятия, в които не се вземат никакви мерки. Събират се по 1500 души без ръкавици, без маски, без дезинфектанти. Това е риск, който ще излезе от съответния град. И ако има такива предприятия, те накрая ще затворят, ще фалират и собствениците им, после няма да могат да ги възстановят. Ние сме казали, 60% от заплатите ще ги поема държавата. Там нататъка, аз мисля, че и тези собствени, вие видяхте днеска, всичките работници с ръкавици, с маски, с дезинфектанти и всичко, то си зависи от нас. Какво да ти кажа? По пет пъти излизаме на ден пред вас, говориме, когато се налага, сме и максимално твърди, както тая вечер. Обръщам се към тези, на базата на вашия въпрос, собственици на предприятия, че ако продължат така, ще ги затвориме. Ще ги затвориме много бързо. Да, ще платиме за това на работниците, но после няма да имат работници. Слушам. Господин премиер, казахте, цитирахте думите на френския президент Макрон, това е война. Неговият австрийски колега Себастиан Курц каза днес същото. Двамата, макар и късно, предприеха наистина панически мерки, включително във Франция, са затворили парковете. Защото в неделя провеждаха избори. Mm-hmm. И струпаха целия народ в урните. И затова са им панически мерките. Но днес, какво да ти отговоря? Днес главният прокурор Гешев така намекна за военно положение. Обмислят ли се по-строги мерки в България? Военно положение е силна дума. Аз мисля, че дори думата извънредно положение, закон за извънредно положение е нещо, което не ни се е случило. Даже футболни първенства от Втората световна война не са отлагани. Мисля, най-голямата щета, която ни се нанесе на футболните фенове, да няма мачове по телевизията, това е огромна щета, пък и да не можем да практикуваме тези, които обичаме. Много държави загъсняха. И затова виждате, те вече и не тестват там. Мащаба на инфекцията, на заразата е така, че няма смисъл да се тества. А това, което аз не съм го и чул, защото цял ден бяхме в работа, е, че ние подготвяме и сгради, и санаториуми, почивни станции на военните, на МВР, където при нужда да, може би оттам идва думата, нали, че подготвяме и мобилизираме силите си за по-тежка ситуация. По никакъв начин не можем да кажем нещо успокоително. И в момента дето се вика с много воля, риск, но защото съм убеден, че ако не успеем да държиме тази мъничка вадичка, която тече за бизнеса, за индустрията, за промишлеността, а прекратиме и я спреме и нея и всички ги затвориме хора в къщи, щетите ще са такива, че нашата е крехка икономика, от няколко години е в подем и ще убиеме и ще станеме некоректни към другите наши контрагенти, които са изцяло извън България. Хората в хотела на Лъвов мост от Банско ли са туристи? Да,
Английски туристи, туроператора си ги взел, си ги докарал. Не стига, че заразили Банско, са ги докарал и в София. И сега полицията ги е заградила там. Уговорили сме с външните министри, директно с автобус, с съответно шофьора да е в предпазен костюм, разбира се, директно на аерогарата, директно на чартера и толкова. Но безотговорност. А обмислят ли се... Изключително безотговорност. Подобни мерки за другите ни курорти, там също има сериозно посещение от... Има Боровец. Така че... Боровец. Вижте... Моля? Еми, където има, затваряме, прибираме на чартерите и с това се приключва. Няма изключение, няма. И в това отношение... карантина за тези... Моля? Извинявайте. Обмисля ли се карантина и за Боровец и Пампорово? И ако същетите такива, какво предложи щаба, ние веднага го изпълняваме. Що се касае до мерките, схемата е такава. Националния оперативен щаб ми предлага, аз го възлагам на министрите и се привежда в изпълнение. Защото иначе ще влезем в спор, кой е прав, кой крив. Има национален щаб, има национални консултанти, има национални експерти, изпълняват тези функции. Мисля, че до сега работят и те, виждате, от сутрин до вечер без отказа. Друг? Господин премьер, канал 3, обмислят ли са още по-сериозни мерки? Смисъл такъв, че явно някои от тези, които са предложени и в момента, явно не могат да дисциплинират българина и все още има хора, които нарушават тези забрани. Обмислят ли се по-сериозни мерки? Моля? Говоря за затваряне на граници като цяло от този род. Има предвид ли нещо подобно? Границите сме готови да ги затвориме. Чакаме да дойде писмено от Европейската комисия от до и задължително извън камионите за тези крайно нуждаещи. В смисъл болен, доктор, светило, което идва, дипломат, някакъв списък от хора, които ще минават през границите. Свърши това, ще, на мой риск ще си пътувам. Няма такова нещо. Чакам часа, в който да го въведа. Гранична полиция е готова и сега, в този миг, да започне да изпълнява това указание. Господин премиер... Аз няма да кажа лошо за българина никога. Има много поговорки и ние сме самите такива, но все повече виждам положителното. Все повече хората се дисциплинират, разбират, че тук не става въпрос за някаква игра, става въпрос за живот и смърт. И ако сме организирани, ще може хем да запазваме и някакъв нормален начин на живот и в същото време да изпълняваме единственото, повтарям, лекарство, а социализацията. Или да не се събираме повече от един-двама души по къщите си. Господин премьер, може ли още един въпрос? Да. Грижите, да, са насочени към възрастните хора, защото те са основните потерпевши. Но точно в този момент, в една така намаляваща нация, застрашена нация, забременяват жени, чакат деца, никой не може да каже нищо за тяхното бъдеще. Никой не може да каже нищо за бъдещето на децата, които сега се зачеват. Няма абсолютно нищо направено в това отношение. Няма обособени помещения никъде, където те да могат да отидат на тези прегледи. Те не знаят какво ги чака, какво чака децата им. Не трябва ли в това отношение някакви грижи да се положат? Аз мисля, че който отговори на тези въпроси, ще му дадат и Нобелова награда. Затова 27 премиери, президенти, канцлери с Европейската комисия, Европейската централна банка, Европейския съвет и Европейски съвет парламент лидерите, до сега бистрихме подобни теми. Всички институти на Германия, на Франция, най-големите работят по тази тема и отговор няма. Имаме ли отговор, ще ви кажа. Това мога да кажа. Ако
имаше лекар, който да отговори, щеше да седи тук и да ви отговори на въпрос. Аз, ако бях разбрал, че някъде има нещо по този въпрос, си го приложа веднага. Добре, мисля, че достатъчно. Кажи, Беновска, са и ти, за да... Но само въпрос, без да ми обясняваш. Няма да ви казвам отговора. Благодаря ви сърдечно, господин премьер. Исках да ви попитам, днес президента Макрон каза, че няма да забрави нито един французин и нито една фирма. И във Франция направиха фонд Солидарност. Хората се тревожат как ще оживее живите. Вие можете ли да произнесете тези думи и ще имаме ли фонд Солидарност? Ами фонд Солидарност е първо бизнеса. Аз ги гледах на срещата при президента и ако бяхте заснимали паркинга, ако всеки си продаде по една от колите, си плати заплатите на работниците. А не да казват държавата непрекъсно. Държавата е вашата държава. Държавата съществува на базата на данъците и на базата на производството, което отчислява в държавната хазна. И оттам се плащат пенсии, заплати на тези, които не носят реално производство. Военни, полицаи, лекари, учители и куп други длъжности. Не, имах предвид обикновените хора. Аз знам какво имате предвид. Аз знам какво имате предвид. Франция вече е над 100% външни и дълг. Над 100%. Лесно се обещава. Ние половин милиард дадохме в банката за Българската банка за развитие, за да подпомагаме. От обещано до дадено има голяма разлика. Ние имаме фискален резерв, той е на сайта на финанси. Около 10 милиарда. Много лесно, за много кратко, той ще бъде похарчен. Ние вече влизаме в дефицит. От бюджет на излишък, ние вече влизаме на дефицит. Ако сметнете на всички лекари, ако тази криза продължи, медицински сестри, това, което в края на месеца ще дадем допълнително възнаграждение от 1000 лева, ние ще влезем в още по-голям дефицит. Така че събрани пари лесно се харчат. Добрият стопанин иска да защити максимум семейството си, семейството ни, нашата България, нашата си родина. Ние лесно ще ги похарчиме. Само ме вкарайте мене в този популизъм. Утре го деблокирам, резерва, зареждам НОИ и приключваме с всички популистски теми. Да не платиме сметки за ток. Ами те ще се натрупат. Кой да ги плати? Другите хора. Или да не платиме сметките за вода. Еми ние по 450 милиона даваме на година в бюджета за социално слабите, за отопление, за всичко това, което има. Разбирате ли? Много е сладко да излезеш и да кажеш, дайте да освободиме всичко от данъци, да освободиме от еди кое си. Ма много красиво изглежда. Коя държава функционира по този начин? Или ние в момента сме с най-ниския външен дълг. Аз мога да изтегла 5 милиарда кредит веднага. Утре. 10 милиарда лева. И да ги раздам. Това ли е държавническото? За да ме харесат. А утре децата ни, нали, трябва да ги върнат. И като е съсипана икономиката, ако тази криза продължи, как ще ги върнат? Аз мисля, не дали ме харесват. Искам да запазят тези дни държавата. Аз имам да си изкарам мандата. Това е моята лична задача за пред себе си. Нито искам да ставам президент, нито се занимавам повече. Имам си партия да се грижа за нея. 100 пъти съм го обяснил. И сега с всичките си усилия гледаме да не се подадеме, дайте да изхарчиме парите. Не знаеме колко ще продължи това. Какви ще са пораженията в последствие. За това се запъвам. Не, че не искам. Не, че не ми е мило да раздам. Но ние раздаваме от децата. Ние не раздаваме от бъдещето. И от възможността по-късно да се справим. Вижте какво казват в Германия. Държавата, ако трябва, ще подкрепи структуроопределящи
предприятия, дори и с възможност да ги удържави, за да ги оздрави. Защото ако падне Луфтханза, нали е... Сами разбирате. А полетите спряха. Полетите спряха. Освобождават се скъпо струващи пилоти, стюардеси, навигационен персонал. Кризата е страховита. 45 милиарда за 70 милиона държава е нищо. Тя само Луфтханза ще ги вземе. Айде да не говоря с имена, по-утре някой да каже, що съм говорил. Но това действително са истински проблеми. Ние ще подпомогнем. Цял ден смятат. И там, където видиме, че тръгва да загива нещо, ще го подпомогна. Но ние трябва да се мобилизираме. И бизнеса, и всички. Нали ти отговори? Благодаря. Благодаря и сърдечно. Дано и вашите министри така могат да отговарят. От Европейската комисия с списък от тези трети страни, кой може да дойде, за да може нашите граничари на аерогарата или на КПП-то да кажат добър ден, да може да влезе.